и съм участвала в обучения за силната жена и просперираща в общността. По време на обученията научих много неща. Сътворих един продукт, изработен от мен, с много грижи от хората, които са в това сдружение Амала приятели. Изработвам свещи с различни аромати, но сега съм решила да са изцяло био и да са от естествен восък. Мога да кажа, че от обученията могат наистина да насочат хората, жените специално, младите жени и по-възрастните като мен, за да могат нещо да се захванат, за да се погрижат за себе си, да са по-успешни наистина в нашето забързано общество. Такива проекти е по-добре да има по-често и да обхванат по-голяма общност. И е много полезно, защото всеки път научаваш все по-нови неща. Запознаваш се с много интересни хора, които ти дават насоки по някакъв начин, за да можеш да продължиш нататък. Да се сключат колкото се може повече жени. Има какво да се научи от тези проекти, които се изграждат с много труд, с много нерви, от тези, които го правят, и благодаря на Сдружение Амала, че ми дадоха насока за собствен бизнес. И е много полезно на един млад, та дори и стар човек, да се среща и да обменя опит с такива жени. Силната жена наистина съществува.